Направо ли си го? Видя ли сега как стават работите? Да, трябва да включим. Сега надигаш нагоре и така. Отиде. Малко. Така. А къде кара? Направо. Полек, ти път да се засили. 30. Искаш да кажеш, че станал вече ти ръчи. Не бе, ще изкарам, ще няма и така. Ама по-налево карай. Така. Да не ди да сбереме тиронията тук, не друго. Неко се глизна. Да. Чудесно, готов си. Напред мога да караш. Да. Един за мой дек, мани. Тук леко, че уния с предимство оттам. А това писте. Ти продължаваш направо. Те къде са има? Тия са оттам, ако иде некой е с предимство. От десно, те това къде излазят. Пробвам. Там срещу уния коли некъде спри. Че излазаме на главното джаде, да ни не глобяват. Така тук некъде спирай. Чудесно. Айде. На си го изключи сега.